Преди думите, преди езика, преди да си разказваме приказки край огъня, ние танцувахме. Да, тялото беше първата азбука, ръцете първите викове. Скачахме, биехме крака в земята. Имитирахме вълка, отскачахме като елен, говорехме с ритъм. За да повикаме дъжд, за да отпразнуваме лова, за да разкажем за раждане или за смърт. Танцът беше ритуал, памет и живот. После дойдоха пирамидите, Египет, танц в чест на боговете, Гърция, танц в театъра с маски и трагедии, Рим, зрелище за тълпата. В средновековието шепнешком, в тъмни таверни, селяни танцуваха въпреки църквата, въпреки греха, защото танцът е по-силен от страха. После дойде Ренесансът. Луи XIV не просто управляваше, той танцуваше. Балетът се роди във Франция с перуки, корсети и завършени пози. И после бум! Светът се раздвижи. Джаз, хип-хоп, танго. Улицата заговори с скокове, а сцената се превърна в арена на душата. Но танцът не е само изкуство. Той е еволюция. Учени казват, когато сме танцували заедно, мозъкът ни се е учил да помни, да планира, да усеща. Ставаме по-умни, когато се движим в ритъм. Танцът е бил социално лепило. Създавал е племена, общности, любов. Доказвал е кой е силен, бърз, желан. Дори Дарвин е казал, този, който танцува добре, печели. Днес може да имаме езици, екрани, роботи, но когато музиката започне, сърцето пак топти като древен барабан. Защото танцът не е просто движение. Той е спомен. Ключ към това, кои сме били и кои искаме да бъдем. Танцувай, помни, разказвай с тялото си. Знаеш ли, преди да има думи, преди да има букви, преди човека да изкрещи името си в историята, земята вече говореше. С крака, с тяло, с танц. В Австралия, от звездното небе, където камъните носят памет, а дъждът разказва истории, там се ражда корабор. Не е шоу, не е спектакъл. Това е сърцето на един народ, топтящо в ритъм с огън. Но мъже и жени, боядисани с охра, с линии по телата като карти към древното, скачат, завъртат се, реват като ему, подскачат като кенгуру, шепнат като змии, пълзящи през времето. Танцът разказва как слънцето се изкачва, как змията дъга копае реки, как звездите падат от очите на духовете. Всяко движение – дума, всяка стъпка – молитва, всяко завъртане – спомен. Времето на сънището, така го наричат. Не е минало, не е бъдеще, то е винаги. С диджеридо, което бучи като земята, с хлопки, с гласове, с тела. Аборигенът не танцува, той си спомня. Кой е, откъде идва и какво пази. Днес, в свят на екрани и шум, ние забравяме как се слуша тишината на огъня. Но те, аборигените, още помнят. С крака, с тяло, с танц. Когато всичко си тръгне, ще остане едно. Стъпките по праха и ехото на танца, който не се забравя.
Преди светът да има правила, преди да има империи, в една земя пълна с реки, мъдрост и мълчание, боговете заговориха с танц. Шива Натараджа, господарят на танца, върти се в кръг от пламъци, с едната ръка руши, с другата създава. Стъпил върху невежеството, очите му светкавици, тялото му вселена в движение. В Индия танцът не е просто красиво движение, той е молитва, той е истина, разказана без думи. Танцът е божествен език. В храмовете на юга жените танцуваха Харатанятям с очи, които изразяват любов, гняв, тъга, с ръце, които разказват за Рама и Сита, за битки и победи, с крака, които топтят в ритъм с душата на земята. На север Катак, вихри от завъртания, стъпки като гръм, истории разказани с усмивка и поглед. А после Одиси, Мухинятам, Манипури, Катакали. Всяко движение е дума, всяка поза стих, всяко трепване на вежда – емоция от друго измерение. Но не само в храмовете, в селата, в полетата под небето, мъжете скачат с барабани, бангра. Жените се въртят в кръг с пламъци, гарба. Цигански племена се гънат като змии, калбелия. Народът танцува, когато празнува. Танцува, когато боли. Танцува, за да помни. И до днес, в Боливуд или в храм, в уличка на Делхи или на световна сцена, този танц живее. Той не остарява, не се забравя. Той се предава. Със звън от гривни, с шепот на легенди, със сърце, което топти в ритъм. Да танцуваш, значи да позволиш на душата си да говори със светлината. Чули това? Звънът, като капка злато, която се разлива по кожата. Това не е просто музика. Това е покана. Покана към свят, в който думите се плъзгат по бедрата, а емоциите вибрират в ханша. Ориенталският танц, бели денс, ракс шарки. Танцът на изтока, танцът на жените, танцът на живота. Никой не знае точно кога се е родил. Може би край реката Нил, може би в шатра с пустинята, може би в шатра в пустинята,
може би и в утробата на някоя богиня. Но знаем едно. Той не е създаден за сцена. Създаден е за сърцето и за утробата. Някога жените се събирали в кръг, танцували. Не за мъже, не за публика, а една за друга. Празнували раждането, успокоявали болката, подготвяли телата си за майчинство. Танцували, за да се помнят като жени. После дошли пазарите, дворците, керваните. Танцът излязъл на улицата, засиял в очите на султани и поети. Залюлял се между завеси и наргилета. Но останал магия, огън под коприна, сила облечена в звънци и монети. Гледаш как бедрата се движат като вълни, коремът трепери. Не от страха, а от сила. Гърдите говорят, ръцете рисуват въздуха и си казваш: еха! Но това не е просто танц. Това е история. На пустиня, на вода, на женска същност, която не се подчинява. Ориенталският танц оцелява въпреки всичко. Въпреки моралисти, въпреки войни, въпреки неразбиране, оцелява, защото е истински. Тялото не лъже. Когато се движи в ритъм с душата, всичко става ясно. Без превод, без думи. Танцът на изтока не пита за разрешение. Той влиза. Или те погалва като коприна, или те удар като буря. Но винаги ти напомня, че да се движиш, значи да си жива. Че да танцуваш, значи да си свободна. И че душата има ханш, и сърце, и ритъм. Испания. Земя, в която виното се лее като сълзи, а вятърът носи гласове от далечни пустини. Земя на болка и гордост, на любов и отмъщение.
Земя на танц, фламенко, роден не в зали и сцени, а в праха на Андалусия. Между цигани, маври, евреи, испанци, всички прогонени, всички търсещи дом. Те не говорили един език, но всички можели да танцуват. Първо бил крикът, гласът, груб, плачещ. После дошла китарата с бръзди, които пеят. А после тялото, сгънато от болка, изправено от гордост и токовете удар, удар, удар. Сякаш земята трябва да чуе какво ти е в душата. Жените, като жарава в дълбока нощ, с волани, които дишат, с ръце, които говорят повече от цял роман. Очите в теб, но и отвъд теб. Сякаш виждат нещо, което ти не смееш да признаеш. Мъжете, гръмотевица, твърди като скала, но с вътрешен пожар, който изгаря всичко наоколо. Но Испания не е само фламенко. Има сардана в Каталуния, където хората се хващат за ръце, в кръг, в хармония. Има хода, бърз, весел танц от Арагон с кастанети и усмивки. Има болеро, басо добле, където всеки танцува, сякаш води битка с бика, а тялото му е червената кърпа. Танцът в Испания не е за забавление. То е за освобождение, за възпоменание, за душата, която не се побира в мълчание. Танцуваш, когато нямаш думи. Танцуваш, когато си наранен, когато си жив, когато никой не те слуша и затова удряш токовете така. Да се чуеш, да съществуваш, да останеш. Това не е танц. Това съм аз. Това е Испания. Това не е просто стъпка. Това е въздишка, поглед към Бога. Това е балет. Роден е в двора на италианските херцози и във време, когато всичко се е движило бавно. Кръв, музика, политика. Но изкуството, той е искал да лети. 16 век. Флоренция, Катерина Медичи. Сватба, ритми, стъпки, прелюдия. И изведнъж танц, който разказва история. А после Франция, Луи XIV, кралят слънце. Мъж, който не само е управлявал империя, но е танцувал като звезда. Създава Кралската академия по танц и тогава балетът престава да бъде бал и се превръща в изкуство. Но нека ти разкрия тайна. Балетът е и страдание. Кръв по пръстите, сълзи в колисите. Тяло, което се бори със себе си, за да изглежда сякаш не се докосва до земята. Русия, където балетът е религия, а сцената храм. Петипа, Чайковски, Павлова, Нижински.
Лебедово езеро, Лешникотрошачката, Жизел, танцори, които не играят роля, те изгарят в нея. Балетът не крещи, той шепне. С върха на пръстите, с скок, в който се извисяваш за миг и спираш времето. Той е против гравитацията, против реалността, против всичко грозно, тежко и грубо. И макар да е роден в дворове, днес балетът живее навсякъде. В театри, в училища, в сърцата на деца, които вярват, че могат да летят. Защото в балета дори болката танцува. Дори мълчанието има музика. Дори падането може да изглежда красиво. Балетът не е просто танц. Той е дъх, той е молитва, той е въпрос, който се задава без думи, във въздух. И понякога някой отгоре отговаря. Сладорани мои, готови ли сте за малко скандал? Не такъв с шамари и клюки, а от онези, дето раздвижват въздуха. С ритъм, с смях и с крака, които хвърчат по-високо от всяко благоприличие. Кан-кан. О, моншери, това не е просто танц. Това е удар в морала стопче номер 36. Роден в Париж в началото на 19 век. Не в дворец, а в кабаре. Не с принцеси, а с момичета с голямо сърце и още по-смели бедра. Всичко започва в френските бал ду шан, където работници, артисти, мечтатели и влюбени се събирали вечер, за да забравят сивото. И тогава една дама вдигнала колата си, после втора, после трета и се родил канканът. 5, 6, 7, 8 и хоп! Кракът лети, полата се вее, публиката зяпа между шок и аплодисменти. А когато дойде Молен Руш, този червен вятър на нощта, канканът вече беше икона. Символ на Париж, на свободата, на женската дързост, на живота, който казва: да, може да съм бедна, но когато танцувам, всичко светва. И не, мили, не всичко е само бедра и дантела. Канканът е чист спорт. Ритници, шпагати, скокове, въртежи и всичко това с усмивка, червено червило и никаква умора. Но истинската сила не е в ритъма, не е в краката, а в свободата, която всяка жена си позволява, когато танцува. Защото канканът казва: виж ме, не ме слагай в рамки, ще се засмея, ще се завъртя и ще разклатя всичко, което си мислиш, че е редно. Канканът не е просто скок. Той е удар в пода, който казва: аз съм тук, аз съм жива и ще танцувам както си искам.
Мислиш, че знаеш какво е бурлеск? Пола, корсет, малко парца. Сладка грешка. Позволете ми да ви разкажа истината. Истината за един танц, който не просто съблича, а разголва властта. Бурлеск. Думата идва от италианското бурла. Шега, подигравка. Защото в началото, някъде там, в 16 век, това било точно това. Пародия на елита. Театър, който се присмива на високопарните трагедии. Кралици, които се оригват, богове, които танцуват чача. Но времето минава и бурлеската се превръща в друго, в нещо по-сочно, по-смело, по-женствено. 19 век. Лондон, Париж. На сцената вече има бедра, има дантела, има мнение. Жената казва: аз ще се разсмея, ще те накарам да се изчервиш и след това ще си тръгна още по-облечена в сила, отколкото в дрехи. А после дойде Америка. 20 век. Джаз, шоута, кабарета и звездите засияха. Дита Фон Тис, Джипси Роуз Ли, жени, които не просто се събличаха, те създаваха история. Бурлеската не е стриптиз, не е ефтино, не е за мъже. Тя е за жената. За да каже: аз контролирам погледа ти. Аз решавам кога да свали ръкавицата и кога да ти покажа само едно перце. Днес бурлеската живее навсякъде. В сцени, в театри, в съвременните феминистки манифести. Жените я танцуват не за да се харесат, а за да си върнат сцената. Да си върнат себе си. Бурлеската е изкуството да бъдеш дръзка, да разсмееш, да прелъстиш, да провокираш, без да крещиш. С перо, с ритъм и с интелект. С тяло, което говори: не виж ме, а чувай ме. Това не е разсъбличане. Това е разопаковане на свободата. Underneath the city lights, there is a world few know about, where rules don't apply, no, and you can't keep a good girl down. Looking for a good time, gonna make that shake, that money on a dime. Don't need a sugar daddy, she can work it just fine. Up on the table, she'll be dancing all night. All night. Baby, don't just come to life. Under the spotlight, all the girls wanna fall in line. We say, here come the ladies, about to give a little show. Here go the boys, he gonna show a little more. Get it up, get it up. Sugar, sex, spice, shimmy, shimmy, strut, strut, give a little work, what up on the table, we'll be dancing all night. Everybody just come to life, under the spotlight, all the boys wanna fall behind. We say, here come the ladies, about to give a little show. Here go the boys, he gonna show a little more. Get it up, get it up. Get it up, get it up. Get it up, get it up. Okay, girls, let's show them how it's done. It ain't over till we say, and we've only just begun. Let me hear you say, yeah! Yeah!
Аз не съм балет, не съм хип-хоп, не съм салса, танго, канкан или бурлеска. Аз съм контемпорари. И това значи, не се опитвай да ме назовеш. Просто ме почувствай. Някога танцът е бил строй, позиция, дисциплина, пета позиция, ляв крак, усмивка, но после дойдоха те, разрушителите. Марта Греъм, Мерс Кънингъм, Пина Бауш и казаха: тялото също има мнение. Контемпорари не се ражда на бал, а в тишината на една репетиционна зала, където някой е паднал на пода и открил, че и това е танц. Тук няма правила, няма правилна стойка, няма фалшива усмивка. Има истина, дишане, срутване, повдигане, съпротива, примирение, пулс. Това сме ние. Танцуваш с всичко, с гърдите, с петите, с гърба, с болката от вчера, с мечтата за утре, с празнотата, която не можеш да назовеш, с любовта, която още те държи, въпреки че си тръгнал. Контемпорари не търси да впечатли, той търси да свърже с теб, с мен, с пода, с тишината между ударите, с мисълта, че не си сам, че всяко движение, дори най-щупеното, може да бъде красиво. Аз не съм съвършенство, аз съм истина и понякога истината плаче. Или се свива, или се влачи по пода, но винаги се движи. Аз съм контемпорари. И това, което си мислиш, че е край, може би е начало. Няма сцена,
Няма прожектори, няма публика. Има само огън и кръг и хора. Събрани не за спектакъл, а за живот. Така се ражда народният танц. Не в театъра, а на полето, след жътвата, след сватбата, след битка или преди бури. Народният танц не е изкуство. Той е нужда да се изразиш, да се сплотиш, да оцелееш. Стъпките не са случайни. Те са код. Те са език, който няма букви, но всички го разбират. Когато ляв крак тропне, това е ритъмът на земята. Когато десният се върне, това е коренът, който не пуска. А когато всички се хванат за ръце, това е народът. Единен, дишащ, трептящ. И не е само тук. Всеки народ по света има своето топтене. В България право хоро, просто и величествено. В Ирландия ритмични скокове, ръцете са сгънати, но краката разказват легенди. В Африка танц с барабани. Не отгоре, а от сърцевината на тялото. В Латинска Америка вихър от цветове, от палми и страсти. Народният танц не е на един човек. Той е на всички. И в него няма главен танцор. Има водач и следващи. И понякога ти водиш, а понякога просто се носиш в кръга, където всички сме заедно. Тези ръце хванали чужди ръце, тези крака настъпили чужди крака, този глас викнал с другите. Това е танц, това е народ, това е памет. Когато народът танцува, той не забравя, не се страхува, не се прекланя. Той тупа с крак, дига прах и казва: аз съм тук и ще остана.
Дами и господа, преминахме през времето без часовник. Пътувахме през култури без паспорт. Разказахме истории без думи. Танцът ни свърза. Танцът ни върна към корените. Танцът ни изстреля отвъд границите. Преди да си тръгнем, нека запомним нещо просто. Танцът е гласът на тялото, паметта на сърцето и пътят към другия. Без превод. Ние всички някога някъде сме танцували заедно. Нека го направим отново. С респект, с радост, с свобода. Благодаря ви, че бяхме заедно в тази магия. Магията на танца.